Hello, class! То се смята. Беговете са се ученици. Това е специална учебка. Това е наслушане. Това е... Listen, students! Слушай, вимък. Но това е училището. No food, Не сандвича. no makeup! Това е този брат. Това е ти мъче ли си? Хайде е да си вкъщи. Това е пицията. Мъчето свърши джушки вода. Това е поничка. Това е айно телевизия. Скайшон. Това е на български и английски езици. Това е България, София. Само поискай.